Отгоре ли е видяка се? Да. Тръгна. Виж на къде тя. Да. Високото не е хубаво. Ама я загубих. Загубих, защото изчезна. Снимай. Снимай. Цяло ядко се. Видя ли го? Те прекрасно. Да ги знаеш, ето и крокодилите. Ето ги. Това е крокодилите. Няма други крокодили. Това е. Обаче наистина прилича на крокодил. Не си. Много прилича. Особено отвътре сладка също. И от тук прилича. Ще дойде. Но виждам, че кризата е взел своя дани тук. Един човек няма, един човек. А трябваше тук да има поне 20 човека. Крокодилите. Чуваш ли този? Кръстите на вълните. Там е друго. На крокодилите. Звук, който чуваш там е като наподобява точно крокодил, който излиза на повърхността на водата. И това там са го постигнали с скален модулатор на звука. Едни дълги прави, правилна форма ципнатини в скалата с ямъчни образования, които създават този звук модулиран във времето. Считам, че това е много трудно да се постигне дори от акустици съвременни. А те са го направили 3500 години назад във времето. Постигнали се. Крокодилите, както им казват местните, ако медитираш върху техните форми в морето и слушаш този звук, наподобяваш крокодила, излизаш на повърхността на водата, при една продължителна медитация води до нагласа на бойците към предстоящата битва. Изображенията върху камъка, които открих там, са същи по сюжет и по орнаменти, които открихме на гробницата на Баста. Което дава възможност и ни дава право да свържем двата обекта
тема. Те са правени от едни и същи хора. Дошли по едно и също време. С един и същи светоглед. Върху камъка виждаме глава на фараон, лесно се разпознава по уреуса и по брадичката. Върху тази глава, на фона на тази глава имаме други две. Тясното око е изнесено в страни и трите кобри като нов елемент. Този камък е изключително ценен. Върху носовата част се вижда как крокодил е захапал главата на змия. Или Собек воюва срещу Апеп. Това е. Това е светилището на Собек. Фалусът на Озирис. Зачатието. Пеп в образа на морска костенурка. Богинята Бастет. Битка за Пеп. Хатмехит, богиня на рибите и Нил, форма на Изис. Хатор. От любовта между Хатор и Собек се ражда Хонсу. Хонсу, бог на луната, асоцииран с Тот. Змията Пеп, символ на тъмните сили, се опитва да погълне Хонсу. Собек се спуска да спаси сина си Хонсу от бога на злото змията Пеп. Крабът стиснал главата на змията Пеп. Крабът е врата за душата от небето към земята. Хатмехит, богинята на рибите и Нил, в образа на Делфин. На трона, от който се наблюдава изгрева на слънцето. Той носи главата му там. И тялото нататък. Делфинчето, излязло от отробата на Хатмехит, олицетворява Хорус. Хатмехит трябвало да опази сина си от злия мъчичо свет, рибата Оксирхинкус и Апеп. Богинята Баст, нападната от дракона Апеп. Тя гледа на юг, към родината, и сълза стича от лявото й око. С изгрева на слънцето се ражда Хорус. На слънчевия Салес подвластен е Тот, изобразен като птицата Ибис. Камъкът с образа на Баст, за който ви разказах в началото, вече не съществува.
През лятото на 2011 седерачи на Миди го превърнали в това. Нагли и маляри пък разрушили светилище на Бас. Тези хора със сигурност не са чували за болката на Нил. Когато боговете на Нил са разгневени, не се задоволяват с кукли, а идват и грабват живия корбан сами. Народ, който не пази светилищата си и не хае за историята си, няма бъдеще.